Опа, здравейте! Чакай, не съм правил Overwatch от 100 години. Първо, преди да почнем с този бълъг съспект. Чакай, не може звука, че направо ще ми гръмнат ушите. Ей, направо ми гръмнаха ушичките от вашите глупости тук. Окей. Та, добре още в Overwatch. Доста от вас искаха да правя Overwatch, не бях правил от много време. И проблема беше, защото когато рекордвам, нямаше никакви хакери, нямаше никакви глупости. Но, сега напоследък, отново почнах да играя CS, може би се в смисъл, имал съм доста моменти, в които съм спирал да играя CS и бях спирал в един момент. Това беше гордо преди да променят ранковете. Казвам променят, а не предсакат, защото ранковете не са предсакани в момента. Мисля, че в момента ранковете даже са доста по-добре. Проблема е, че има много повече хакери, отколкото преди. За всяка втора игра се падам с хакер и паднахме супер много ранкове, само защото играем срещу хакери. Което е супер шитавото. Препоръчвам ви да не играете мапове като Dust 2. Защото там играят най-често хакери. Както виждате в момента, гледаме Dust 2, така че най-вероятно този е хак. И от Legendary Eagle паднах до Master Guardian 2. Главно, всъщност паднах до ДМГ, нали? От Legendary Eagle паднах до Distinguished Master Guardian без да игра. Влизам в играта, ДМГ. Не знам какво се случва. Няма проблеми, окей. Също на мен ми е все едно за ранка. Никога не съм играл. Не ми е пукал дали... Дори съм в Gold Nova, не ми пука. На мен проблема ми е противниците да не са с хак. Ако играя в Silver, пак ми е все едно, разбирате ли. Аз играя с примейт приятели, така че дреме нападката в какъв ранг игра. И препоръчвам и на вас да ви дреме нападката в какъв ранг играете. Стига да се забавлявате и да знаете какво правите. Това е, което искам да кажа. Нека видим този сега. Играйте примейт с приятели, не играйте с руснаци. Добре. Отново време не съм правил Overwatch. Малко съм така загорял, бих казал, в Overwatch упражненията. Значи им съспект играе. Мерника му е много странна. Беше на... А, добре, сега окей. Флашнаха го. Играят на шорт терористите. Тоест Паро има аутоснайпер. Явно терорягите са цъкали, те са аутото, защото той играе с тяхното аутото. Мета съспект не знам, що... Би трябвало да знаят, че бомбата е на шорт. Съспект обаче не седи на шорт, седи на Б. Което между това окей, чака ги да ротейтнат. Вече знае, че ротейтват. Логично. Най-голем глупак би се сетил също, дали ще стане на позиция преди. Добре. Не, това беше нормален кил. Супер нормал. Но мора за някакъв коментар да ми кажа, той е хак, той не е хак. В смисъл, брат, като си някакъв глупак, който не му играе и казваш на хората хак, значи наистина си идиот. В смисъл, личи се когато някой е хак, личи се когато е лол, когато е ейм. Печалката в момента направи абсолютно нормален кил. Това, че аз ги виждам в момента през стената, не значи, че пича ги вижда през стената. Нали, затова съм пуснал виждането през стената, за да мога да преценявам. И то няма смисъл да го махам виждането през стената, да? Това е смисъл. Снощи играх 1.6 с Dark Deagle 15. Цъкахме 2 часа. Направо ги ректнахме на 1.6. От много време не бях цъкал аз лично 1.6. И после на CSGO цъкахме. Добре, спрямо окей, бих казал. Спрямо доста добре. Така като впечатление да е. Той спре само няколко куршуване. Но беше добър спрей това в момента, който направи. Имате едно АФК. Не забравяйте също, че в Overwatch не се гледа само дали е схака и дали играчът трова. Така че понякога могат да репортнат само за това, че псуваш, само за това, че си блокнал някой, че си метнал граната върху някои твоите, някакви такива работи също. Така че и това трябва да се гледа. Аз между другото за грифинг, в смисъл, честно казано, бих баннал някой голям нещастник. Това беше вече прекалено добро. Не. Нормално е. Тук този кил беше нормален. Иначе предишният спрей беше много... Беше добър с предишния спрей. Някой сега ще каже, той е aim. В смисъл, когато е aim, самото оръжие не спрейва. Вие вижте отзад спрей патърна в дясно, ако забележите, че спрей патърна не е в една точка. Не е... В смисъл, съвсем нормален е спрей патърна, човека просто го контролира. Когато някой играе с хак, спрей патърна се променя заради програмката. Няма програма, която да ти намали спрей патърна, предполагам. Макар, че съм чувал, че има мишки, които ти... Да, тук го видя. Които ти нулират спрея на оръжието. Не знам кои мишки бяха. Тук с Prefire му излезна.
И не забравяйте, че за да бана някой трябва наистина да, да е хак. Смисъл, не мога просто печагата го бана за това, че играе от смърф и ги онва всички нулове тук. Печагата си прифайрва, спре контрола си в момента. Има, верно, един от киловете беше малко по-така. Ама на всеки му се случва. Така че... Мерника му дори не е позициониран на перфектното място. Да. И... Макар че това в тунел отново имам чувство, че секси все едно нещо механично му помага така да... За последния куршум все едно му влезна в терориста някакси по-така. Иначе ми е странно, че позиционирането на мерника му не е на перфектното място и самото му стреляне надвишава позиционирането на мерника му. Което е странно. Тук обаче сититата не се усеща, че този може да ротейтне. Вижте, трима седат на бето в момента, абсолютна грешка. Надявам се, да, вече се усетиха, че е много късно вече. Не, на време, този от сити мисля, че мога го фана, ще го фана. Вижте, сега пък вече всички ротейтнаха към А, трябваше един да остане поне на Б. Да, контролира го спря. Това е, да. Малко, много рязко го контролира, не го... Не го дърпа плавно. Но го контролира спря, бих казал, че той си го контролира. Освен ако не съм изгубил формула в Overwatch и в момента говоря глупости. Но съм почти сигурен, че си го контролира. Между другото, от последните Overwatch-ове е смисъл... В момента този Overwatch мисля, че е доста по-добрен от последните Overwatch-ове. Защото... много повече време съм имал да отделя в играта. И... аз лично също съм се подобрил в играта. И не говоря само за стреляне. Говоря за... вау, то ги изнеса, брат. Не говоря само за стреляне, говори за геймсенс, за стратегики, за някакви такива по-тактични работи. Доста повече CS съм гледал и съм играл отпреди. Ми, аз съм абсолютно сигурен, че не е лохак. Не е лохак, защото не е никога на правилното място в правилното време. Освен на шорта, когато те решиха да му дойдат, той просто беше играл агресивно на шорт, така че съвсем нормално позициониране. Тук е добре, че помага на този на лунга. Имат и АВП на сайда. Тук терористите, между другото, мисля, че този рун ще го вземат. Така като гледам как... Ако са бавни, няма го вземат също. Не, тук се забавиха, няма го вземат рун да има. 8-0. Чао и съспект колко фрага има. Той съспект дори не топ фрагва този... Аз мисля, че просто... Знаете ли какво? Мисля, че просто са репортнали Спаро и са казали, а репортните го той, че той също е хак. И мисля, че... По принцип така става, не знаете, като падат от някой, да ги репортнем всичките, брат. Защо го правите, трябва да репортнете абсолютно всички други, брат? Това е глупост. Репортнете този, който е private профил или има малко часове в играта или си личи, че е хак, не знам. В момента печага да... Както го гледам, си контролира спрея. Може би просто играе с по-голямо сензитивити и затова толкова рязко влизат куршумите, може би ви изглежда по-рязко. Но предполагам, че заради по-голямото му сензитивити. Тук нямаше как да не го чуе. Добре, ето виждате, 100% съспект не е хак. 100%, мога да ви го гарантирам. Виждате от близко разстояние как... Първото, което е куршумите дори не влезнаха, ако беше със им хак, щяха да поне един куршум ще влезна в противника. Той печагата просто не можа да го смогне. И даже не го чу. Така че лоу хак не е, с по-намален саунд играе. И на всичкото отгоре... Да, това ще нормално. Аз би го обегнал. Аз би го убил тоя мезе. Аз би го убил тоя през стената, айсберг. А сега се чуете как толкова бързо реагира, неговия, ако се чуете, беше на мидъл и му даде инфото най-вероятно, или той е видял на мапа, защото неговия го е открил, дето беше в тунела. Да... Изи. Не е хак. Просто терористите са по-слаби, явно тия пичове са смърфове или нещо такова. Или може... По-скоро, ако има някой хак в тази игра, може да е Спаро. Не знам, не мога да видя... Това е, че като репортнат някой, може само той да се го репортна да гледаш.
според мен ще е много по-удобно, ако виждаш и другите играчи, да виждаш тяхната гледна точка. За какво става въпрос? Не е хак със сигурност. Имаше два кила, но които бяха по-специфични, но не мисля, че са как. Просто по-рязко дръпна мишката тогава. Ара ще изтегляме, ще направим Ultra Overwatch, ще ви се реванширам за това, че не съм правил Overwatch от 100 години. И така. Също така, от сега започвам да събирам за ESL One Cologne, колкото и странно да звучи, мисля да ходя, съвсем сериозно го обмислям. Защото видях, че билетите за самия турнир са 40 евро, което е абсолютно нищо. Нали, тия нормалните билети има и за 60 евро, които също не са много, нали? Тия вече по-специалните билети са 300 евро, има за 1000 и нещо такива, дете се вижда с просто там бакстейдж, това. Мен не ми трябва такъв, аз искам просто да си гледам турнира. И това като имаш преди 40 евро сти за 3-те дена, и за финалите, и за всичко, което е супер якото. И мисля да отида, само нали, аз трябва да си платя пъти и спането и яденето. Трябва да си намеря с някой, с който да отида. Надявам се Иво да се навида до мене. Но бях, че и други българи ще ходят, така че... След ще се намери с някой, който ходят. Да видим сега съспект на Кеш. Тук го видя онзи на мап, сега ще чуете. Наистина видя го на мап, защото не беше буквално до него. Нямаше как да не го види. Някого на това неговия друг страна. 0-0, това още... Чек, това е разгрявка? Това още е разгрявката. Те още от началото са го репортнали тия. Както гледам как го спами това USP, бро, то направо получавам кенсър. И то как го спами в патката на тях. Мерника му е долу... От сега мога да се обзаложи, че ако той пичага е хак, най-вероятно е лохак. Едно нещо, което трябва да знаете в CS е, че мерника не трябва да е никога. Смисъл да не, когато няма никой принуаря, дръж си го толкова ниско. Обаче, когато има някой, да, разбирам, разгрявка също, предполагам, сега още не съм видял как играе, но предполагам, че си държи мерника на ниско. Дръж си го мерника на нивото на главата, това може би преди съм го казал, но това е важно. Или поне не на главата. Така горе-долу на гърдите. Но на главата трябва, принципно. Но ако ще спревате, така по-надолу. Но тук го флашнаха. Мерика му е много на ниско. Особено за дигала. Много на ниско и той пичага лохак. Вече сме абсолютно сигурни. Вижте какъв е аутист. Вижте как ме мерника и колко бързо реагира онзи като взема ъгъла. Много ти е ниско мерника, бро, дигни го. Значи дигал, не може да си държиш мерника долу в шахтата. Няма да ти излезе от шахтата някак. Ще излезе, нали, глава трябва да се издигал, за да го убиеш с един патрон, по принцип, това е идеята на това оръжие. Този печага дори не знае къде да застане в момента. Той си няма халхабер от това къде да застане, пък... Ще видим. Не. В смисъл, когато видиш някой, нали, който му е правилното място мерника и когато ги стреля, нали, така като се покажа за стъгъл, си казваш окей. Обаче когато видиш някой, който мерника му е толкова надолу и веднага, веднага като вземе за воещи терориста, почне да ги стреля. Това дори протата, нали, се слагат мерника малко по-наляво, когато не е с АВП. А сега за АВП. Сега ще видим. С АВП си личи... горе-долу. Да. С как е, брато? Тук виждаме класически лоу-хак. Този зум пичага май обърка стената нещо. Нещо обърка стеничката. Вече знаеш, че са тук. Вижте как не гледам мейна. Неговия гледа мейна от друга стената. Замисля. Не можеш. Виж сега. Видяхте ли го това, е? А просто го обенг, не знам, че си лохак. Ебе.
Стрелянето не му е чак толкова зле, като се замисля. Но не е им хак на лоу хак, мога ви го гарантирам. Аз още началото ми беше ясно. Ха-ха! Какво направи, бе, пича, бе? Да... Окей. Okay. Не знам какво прави в момент. В смисъл, седи... Забелязвам, че... Понякога седи на едно място и просто скача. Което е странно. Тук сега защо застанал? Знае, че са на Б. Там, между другото, доколкото знам, има лоу-хакове, които не виждаш абсолютно целия мап. Предполагам, че не ги вижда чак толкова далеч. Вече трябва да знае, вече в момента се преструва, защото бомбата през цялото време неговият отбор знаеха, че е на Б и той обаче седеше на АТО. Тук малко се опитва да се преструва, да не го хванеме, предполагам. Но още от първите рундове малко прекали според мен. Правилно са го репортнали това. Той вади някакви такива прорефлекси уш, които с неговото позициониране на мерника няма как да ги вади просто. Виждате някой се държи толкова долу мерника да има толкова бързи рефлекси, аз не съм виждал. И да ходи така с АВП, когато... Де я знам. По принцип, ако ходиш нормално и не виждаш пред стената, ще чакаш на ъгъла, няма да ръжкаш стъпто АВП, глупак. Вижте, той сменя, той няма позиция на кеш явно. Те явно не са примейти да ти от негови отбор и явно се смеят постоянно позициите. Макар че не виждам, що ги смеят като водят в момента терористи. Но... Да. В момента дори не е зумно, брат. В момента дори не е зумно. Аж зумно. Много ясно. Няма да зумне, когато няма никой точка, когато има някой ще зумне. Ебе, гледай са. Тук няма да мине, защото ще изглежда прекалено очевадно, ако вземе този за тъгъла. Обаче, ако мина от тук сега... Този ще го вземе. Сега им кажа, зумне. Видя го онзи отдясно. Той просто го видя и го подмина. Онзи отдясно и той не реагира. Те терористи няма никаква комуникация. Днес ще влезе в гръб на тоя явно, обаче. Не му се получи. Много се надях терористите го вземат този рунд. Ама и той терориста беше доста виновен в този рунд, защото видя неговия къде умря и седеше там за тъгъл, защото и дори не му пукаше. Да ще викам топичак дали бустя някой. Да, явно топичака буства този кат, защото този кат е супер нещастник. И може би двамата са примейт и просто иска да му дигне ранка, като цъка с хак. Макар че вече с новата ранкинг система не знам дали това ще стане, да? Не знам как се промени ранкинг системата, но мисля, че в момента е добре. Който се оплаква от системата, да го духа. Предпочитам да съм... В Силвари да играя с хора, които не могат да играят, отколкото да играя в Legendary Eagle и да играя с хора, които не могат да играят. Много по-приятно ми е. Но си Legendary Eagle и ти от твой отбор да не знаят някакви елементарни смокове или някакви елементарни работи. Това е Legendary Eagle, голям ранг сес. Аз не искам да играя в Legendary Eagle, когато играя с такива хора. Искам си играя в Master Guardian, не ми пука. Не, добре... Не знам защо, че играе толкова очевидно. Много зумна към този. Много обърка стената явно. Мисъл, два пъти зумва през стената, реагира прекалено бързо, сега ще зумне, просто го чака. Знае даже от коя страна отвори вратата между другото, защото по принцип, като някой отвори вратата, може двете страни да отвори. По-скоро по средата се слага мерника всеки нормален човек. И отново тук зумва. Не, този е абсолютен хакер. И то даже не от тия добрите хакери, я знам. Просто противниците не са... В смисъл, противниците не са виновни, пичовете си цъкат, няма ядове. Просто... Ебе, фанаха го и тоя рунд, ебе им пра. Но да, лоу-хак е тук... Абсолютно сигурен съм, че е лоу-хак. Ара, още един Overwatch правиме. И приключваме. Айде де. Дай му. Все още имам още един изпит само по история на икономическите теории. След изпитите мога вече да започна да правя по-често клипове. Ако реши да ми даде Overwatch, няма да ми даде явно. Добре, дай ми просто Overwatch, please. Please, my nigger.
Give me some Overwatches. I want to Overwatch. Я се пусна онлайн в Steam. Камо ми даде Overwatch явно. И влезнаха всичките ми възможни хора в приятели. Явно няма да даде повече Overwatch-ове и явно това ще бъде клипа, хора. Ще има скоро още един два Overwatch-а мисля да направя. Надявам се да ви е харесал. Ще се видиме скоро, ще направим клипчето това нова. И така, това е всичко от мен. Приятен ден ви пожелавам на всички и чао!